През изминалата седмица са били извършени близо 840 проверки за добив на дървесина, на превозни средства, на ловци и физически лица. Съставени са три констативни протокола и 21 акта, от които един е по закона за лува и опазването на дивеча, а останалите са по закона за горите. Задържан е автомобил с над 2 кубика незаконно отрязани дърва. Служителите на стопанството са съставили 4 акта и един констативен протокол. Каруца и един кубик незаконно добити дърва за огрев са конфискувани на територията на Държавно ловно стопанство Балчик. Горските стражари са съставили за нарушението два акта. От горското припомнят, че извършването на сеч, товаренето, транспортирането, разтоварването, придобиването, съхранението и преработването на дървесина без разрешение се наказват от закона с глоба от 50 до 3000 лева. Ако нарушението е с търговска цел от юридическо лице или едноличен търговец, санкцията е в Размер от 100 до 5000 лева.